И какво става, хора? Аз съм Дъбки, днес ще направим една томбола в BuilderPP. Да, IP ще има в описанието. И да преминаваме към томболата. Томболата ще има два победителя. Първият ще спечели Прод 4 сет и Unbreaking 1 всичките. Един Match Sharpness 4, Unbreaking 1 и Fire Aspect 2. Full Look, две легендарки, 10 и 10 Golden Apple-ки. Вторият ще спечели Prod 3 сет, плюс Match Prod 3, Unbreaking 1 и Fire Aspect 2. Look, Power 3, Infinity единичка, един лек и 10 и пак 10 Golden Apple-ки. За да се запишете в томболата, ще трябва да напишете ето това. Запис, ника ви в играта, например на моя е така. Моя е Дъбкил. Ето така. И Skype за връзка. Моя е pc.game, който иска да ме добави. Трябва да напишете ето това. Ако го напишете, но не сте се абонирали или не сте харесали клипа, ще бъде изтеглен нов победител, защото задължително трябва да се абонирате и да харесате клипа. Да, както казах, ако не го направите, ще тегля нов победител. Да, това ще е от томболата, IP-то ще го има в описанието. И също скайпа на It's Captain Hero, който не знае, той е хостера. И да, това ще е от мен и чао!